Поддържайте дясната лента. Ултра. Σε παίρνω για να σου πω, πόσο πολύ σ' αγαπώ, Σε παίρνω για να σου πω, πως μακριά σου υποφέρω. Πάλι σε πήρα και σήμερα, σου στείλα τόσα μηνύματα. Σήκωστο κι άσε τα πείσματα, φτάνει αρκετά. Τις εντύπωσεις τις έκλεψες και με τα νεύρα μου έπαιξες. Άκουμε κι αποφασίσεις μετά. Σε παίρνω για να σου πω, πόσο πολύ σ' αγαπώ, Σε παίρνω για να σου πω, πως μακριά σου υποφέρω. Σε παίρνω για να σου πω, πως πάω να τρελαθώ, μου λείπεις κάθε λεπτό, και τι θα γίνω δεν ξέρω. Κι άκουσε. Поддържайте дясната лента и след това завийте надясно. Με έχεις κάνει τρελό. Завийте надясно. Продължете направо. Πόσο πολύ σ' αγαπώ, Σε παίρνω για να σου πω, πως μακριά σου υποφέρω. На кръговото движение използвайте третият изход. Σε πήρα και αδιαφορήσες. Излезте от кръговото движение. Ούτε τι θέλω δεν ρώτησες, φτάνει αρκετά. Είσαι εντύπωσης της Промените в GPS-ът са και коригирани. με τα νεύρα μου έπαιξες. Άκουμε κι αποφασίσεις μετά. Σε παίρνω για να σου πω, Промените в GPS-ът са коригирани. Σε παίρνω για να σου πω, Промените в GPS-ът са коригирани. Промените в GPS-ът са коригирани. πως πάω να τρελαθώ, μου λείπεις κάθε λεπτό. Промените в GPS-ът са κορигирани. Και τι θα γίνω δεν ξέρω. Промените в GPS-ът са коригирани. Γύρνα, πάλι γύρνα, μες στην αγκαλιά μου γύρνα. Промените в GPS-ът са коригирани. Промените в GPS-ът са коригирани. Промените в GPS-ът са коригирани. Πάλι γύρνα, ας τα πείσνα, τα και γύρνα, γύρνα σε παρακαλώ. Σε παίρνω για να σου πω, πόσο πολύ σ' αγαπώ, Σε παίρνω για να σου πω, πως μακριά σου υποφέρω. Промените в GPS-ът са коригирани. Σε παίρνω για να σου πω, πως πάω να τρελαθώ, μου λείπεις κάθε λεπτό, και τι θα γίνω δεν ξέρω. Σε παίρνω για να σου πω. Ultra.
Завийте надясно. Сега ме нямаш и друг ме има, от мене взима твоето всичко. Дадох каквото имам, каквото нямам. Дадох ти всичко. На кръговото движение използвайте вторият изход. Излезте от кръговото движение. Поддържайте дясната лента и след това завийте надясно. Ако не е любов, каква е тая наща? Не е любов, със сълзи, щом се плаща. Моето сърце, чупено на две, пак не дава да те забравя. Удряй силно в сърцето ми, връзвай до кръв ръцете ми. Стреляй да спре да ме боли, но боли ме. Когато ти ми каза край, кажи успя ли да ме забравиш? С тебе края не е край. Защо се върнаш, ще се намрази? Сега ме нямаш и друг ме има, от мене взима твоето всичко. Дадох каквото имам, каквото нямам. Дадох ти всичко. Удряй силно в сърцето ми, връзвай до кръв ръцете ми. Стреляй да спре да ме боли, но боли ме. Когато ти ми каза край, кажи успя ли да ме забравиш? Поддържайте дясната лента и след това излезте надясно. Ще се намрази. Сега ме нямаш и друг ме има, от мене взима Излезте надясно. твоето всичко. Дадох каквото имам, каквото нямам. Дадох ти всичко. Малки обяви на всеки кръгъл час. Поради разширяване на дейността си, фирма АББ, световен лидер в производството на енергетично и автоматизирано оборудване, набира служители за производствената си база в град Петрич на длъжностите електротехник и монтажник, електрически елементи. Фирмата предлага въвеждащо обучение, месечен бонус, 13-та заплата, ваучери за храна, допълнително здравно осигуряване, добро възнаграждение, приятна работна среда, осигурен транспорт от Сандански, Габрене, Скрът, Ключ, Яворница, Камена, Самуилово, Коларово, Беласица, Първомай, Вракирово, Михнево, Старчево, Рупите, Бъдете Митно готови и Дрангово. да завиете Ако надясно. работата, която предлагаме, ви заинтригувала, обадете се на телефон 0745 Завийте 59 надясно. 406 или подайте документи на място. Фирмата се намира на изхода на град Петрич, посока Кулата. Фирма в град Перник търси международен шофьор по релация България-Италия-България. Заплащане веднага На след кръговото курса движение между 1400 използвайте и първият изход. 1700 лева. За повече информация на телефон Излезте от кръговото 0884 36 36 63. Фирма в град Перник търси да назначи уеб дизайнер за постоянна работа. За повече информация позвонете на телефон 0897 333 053. Завод Явор град Петрич предлага нарязани и нацепени дърва за огрев по размер на клиента, както и дърва на метър. Възползвайте се от нашата най-нова услуга – дърва за огрев на изплащане на равни месечни вноски. За контакти телефон 0893 86 86 86 или на място в завод Явор. Фирма търси дистрибутори на хляб за района на град Петрич и Сандански. Кандидатите са амбициозни, отговорни, с желание за работа и развитие. Фирмата предлага трудов договор, осигуровки, отлични условия на труд, твърда заплата 1250 лева и възможност за допълнителни На кръговото възнаграждения. движение Телефон за повече използвайте информация вторият изход. 0879 06 93 27. Излезте от кръговото Поради движение. разширяване капацитета на работа, шивашка фирма Вероника Стил 2014 ООД, град Петрич, търси да назначи шивачки с опит на права, покривна и оверлок машини. Фирмата осигурява целогодишна заетост и много добро заплащане. За повече информация телефон 0877 310 313. Експертна компания за производство на облекла КНТА в град Сандански търси да назначи технолог. Телефон за връзка 0896 722 147.
За първи път в град Перник. Професионално базово обучение по грим Сива Петкова. Дългогодишен гримьор и учител. От 8 февруари до 13 февруари. Подходящо е както за начинаещи, така и за напреднали. Включени подаръци, изгодна цена и възможност за разсрочено плащане. Издаване на диплома и документи от МОН. Телефон за повече информация 0888 74 66 40. Шивашка фирма Манди, град Петрич, търси да назначи шивачи на всички видове машини, както и мъже и жени за опаковка на дрехи и ръчник. Предлагат се много добри условия на труд и заплащане и бонус за пълен месец. За повече информация на телефон кръговото движение 0879 използвайте първият 17 изход. 67 30 или на място зад бензиностанция Лукойл. Излезте от кръговото движение. Фирма Фенпласт Трейд за производство на дограма от 10 години в град Петрич търси да назначи работници производство на алуминиева дограма в базата си в село Коларово. Задължително с опит. Също така търси елтехник, заварчик с нужната компетенция и механици с желание за работа в голям колектив. Предлага се много добро заплащане. Телефон за повече информация 0877 50 73 04 или на място във фабрика Биляна от 8:30 до 16 часа. Автосервис МИИВ извършва нова автоуслуга, почистване на радиаторчета за парно и охладителни системи на автомобили и бусове. Автосервис МИИВ, град Перник, на разклона за квартал Тева. Телефон за връзка 0898 58 88 36. На 29 януари, понеделник, в град Петрич, отваря врати нов магазин за перилни почистващи препарати и хигиенни артикули, внос от Германия. Фирма Хигиен Селър с представител магазин Елчис е оторизиран представител на водещи европейски световни фирми за България. Тук ще откриете висококачествени препарати за почистване на дома, офиса, хотела, за леки и тежкотоварни автомобили. Фирмата предлага обучение на персонал и безплатна консултация. Очакваме ви на улица Места номер 3. Фирма в град Петрич търси да назначи на работа шивачки на оверлок машини. За информация телефон 0892 26 15 68. Продавам семе за картофи в град Петрич. Сортовете са Карера, Агата и Сория. Цена по договаряне. Телефон за връзка 0878 66 95 04. Всички актуални обяви може да следите и в сайта ни radioultra.bg, секция Малки обяви. Малки обяви на всеки кръгъл час. И следващите 60 минути без компромиси. Модерен фолк и супер хитове. Хит радио. Ултра. Излизам като звяр от клетката, влизам право в дискотеката. След мене падат личенетата, здрави да са ви до петата. Дай, наливай На кръговото движение използвайте първият изход. Излезте от кръговото движение. Синджи разкъсам ли, много ще боли. 3 вечери да пием, 4 да не спим, 5 пъти да се На сбием, кръговото движение използвайте вторият изход. 7 пъти ще те меря, на 8-я ще те изям. Излезте от кръговото Запомни от движение. мене, един път се живее. Реклама в града не ми прави, без друго всички хора знаят си. Коя е след 12 дивата, На кръговото движение която ви използвайте люле вторият изход. здравата. Дай, наливай ми, ще спираш само ако аз ти Излезте от кажа кръговото спри. движение. Дай, до кръв хъпи, синджи разкъсам ли, много ще боли. 3 вечери да пием, 4 да не спим, 5 пъти да се сбием, 6 да се забрим. На кръговото движение използвайте вторият изход. На 8-я ще те изям.
Запомни от мене, един път се живее. Излезте от кръговото движение. Яриate che la bella sarete sciulena. На кръговото движение използвайте вторият изход. Излезте от кръговото движение. Запомни от мене, един път се живее. Промените в GPS са коригирани. Точно в твоя стил, като те наранят. На мене се обаждаш, но се уморих с мене за кой ли път. Бивши да наказваш, Като падах, ти не беше там. като луд горях за тебе Този път обърках твоя план и забравих те. Паля те, като кибрид. Бяса си рисувай ме, вече сме квит. Знаеш, само ти страни дъха. Сега си Паля те, като кибрид. Бяса си рисувай ме, вече сме квит. Знаеш, само ти спря ми дъха. А сега си никоя. Другите в твоя живот взимат ли хапчета с нещо любов? Вече стигнали всичките както и мен. Не се получи, драмата приключи. На кръговото движение използвайте третият изход. Поддържайте дясната лента. Твоите сълзи виждал съм ги преди. С тях ли ще Излезте от плащаш? кръговото движение. Колко струваше да ме потърсиш ти? И прошка ли очакваш? Като падах, Поддържайте дясната лента. И след това завийте надясно. този път Завийте надясно. И забравих те. Паля те, като кибрид. Назад те псува, вече сме квит. Знаеш, само ти справи дъха. Уяна съм сега. Паля те, като кибрид. Бяса си псувай ме, вече Продължете направо. знаеш, само ти спря ми дъха. А сега си никоя. Другите в твоя На кръговото движение използвайте третият изход. любов. Вече стигнали всичките както и мен. Не се получи, драмата Поддържайте дясната лента. Излезте от кръговото движение. Като падах, ти не беше там. като отгорях за тебе. Този път обърках твоя план И забравих те. Продължете направо. Като кибрид, бясна си псувай ме, вече сме квит. Знаеш, само ти спря ми дъха. Поддържайте дясната лента. Си никоя. Другите в твоя живот На кръговото
движение, се използва категория диско. Стигнали всичките както и мен. Не се получи, няма да приключи. Излезе от кръговото движение. Радио Ултра. Kao talas prema stijeni, tako ti požuri meni. Srce tebe traži ljubavi. Bez tebe sam tako sam, prazan je svaki dan. Пристигнахте на местоназначението. Srce zamoli. Ja sa tobom želim sve, duša gori, tražite, zagrli me, ljubav da ti dam, samo tebi pripadam. Voliš me, voliš i ne prolaziš, sanjam da sretna meni dolaziš. Pored ulje na ormaru čuva našu sliku staru. Još se nadam da mi dođeš ti. Kad te gledam tada znam da te volim, osjećam. Dođi duša da mi ozdravi. Ja sa tobom želim sve, duša gori, tražite, zagrli me, ljubav da ti dam, samo tebi pripadam. Voliš me, pališ i ne prolaziš, sanjam dan, srećan meni dolaziš. Ja sa tobom želim sve, duša gori, tražite, zagrli me, ljubav da ti dam, samo tebi pripadam. Voliš me, pališ i ne prolaziš, sanjam dan, srećan meni dolaziš. Интерактивна телевизия от GDN. Огромен избор от телевизионни канали. Пълен пакет български програми. Научно-популярни, информационни и лайфстайл програми. Спортни канали. Ултра HD канали. Бъди гъвкав, бъди модерен с интерактивна телевизия от GDN. С FPG и функция за връщане на програмите. Гледай в удобно за тебе време. Само сега за абонатите на NET+, Vega и Millennium.net. За да ви включим, град Петрич, телефон 0884 551 111. За Сандански телефон 0746 3 11 11. Повреди, удари, ръжда. Купла Марина, не кола. Май да я сменя ми е време. За скрап към Екометал ще поеме. Екометал Инженеринг. Кажете чао на старата кола. Изкупуваме коли за скрап от цялата страна с безплатен транспорт и конкурентни цени. Екометал Инженеринг. Вижте още сега на ecometal.bg.